Сега към войната в Украина. 2 години след руската инвазия в Украина, войната продължава. Никой не знае колко точно цивилни са убити от тогава до момента. ООН изчисляват, че може би са над 10 000. Цивилното население понася основната тежест на непрестанните ракетни и бомбени атаки. Междувременно, руските медии твърдят, че бомбардираните им домове никога не са съществували и че снимките, които обикалят света, са украинска военна пропаганда. Спомняте ли си това? Кадрите се разпространиха като вирус след руската атака срещу жилищен район в Харков. Оцелели се взират в това, което е останало от дома им. Руснаците твърдяха, че са ударили завод за оръжия. Те казаха, че двойката е била платени актьори. Анастасия Овчаренко и дъщеря й Марина смятат, че това е нелепо. Те ни казват, че са напуснали апартамента си минути преди удара. На видеото е Анастасия с съпруга си Володимир. Той не пожела да се присъедини към нас за интервюто. Сега виждам това видео. Разбира се, че то не е планирано. То показва как се подкрепяхме, когато разбрахме, че всичко, което имаме, лежи там в огъня. Всъщност, това е много тежък момент. Надяваме се, че ще постигнем победа преди руснаците да направят още ракети и да унищожат домовете и живота ни. Техният апартамент се намира от страната на сградата, която е била пряко засегната. Останал е само коридорът. 10 от съседите им са загинали, включително едно 8-годишно момиче. Парчета от апартамента ни са разпръснати тук, тук и тук. Той беше най-горният и беше първият ударен. Семейството все още е разтърсено. Всеки път, когато прозвучи сирена, краката ми треперят, защото е страшно. Не знаеш какво ще се случи. Въпросът за безопасността в страна, която е бомбардирана, е много неудобен. Според мен няма място, където да се скриеш. На другия край на града се намира друго място на скорошни руски разрушения – хотелът Дворецът на Харков. Той остава отворен през по-голямата част от войната. Бил е средище на чуждестранни журналисти. Ние самите често сме отсядали там. Режисьорът Олга Соленко ни въвежда вътре. В деня преди Нова година е ударен от ракета. Гледайки пораженията, е трудно да се повярва, че никой не е загинал тук. Дори човекът, който тренира във фитнеса. 12 години сме в Харков и то е място за всички значими празници, рождени дни на деца, сватби, бизнес срещи. И свикнахме с факта, че тук винаги е имало много мирни хора, които смятат това място за ориентир, за обществени събития и за добри мирни намерения. По това време в хотела са били настанени 15 гости. Хора, които искали да отпразнуват новата година и все пак много от новия вид гости. Имаше журналисти от цял свят. Мисля, че се бяхме превърнали в убежище за хората, които имаха нужда да покажат на света какво се случва тук. Руснаците твърдят, че хотелът е бил център за военни, но така и не представят доказателства. Никога не сме виждали войници тук по време на престоя си. Не мога да си обясня действията им и смятам, че това е абсурдно. Абсурдно. Разрушават цивилни сгради, цивилни съоръжения, болници. Аз смятам, че това е недопустимо и го осъждам. Много войни започват и продължават, оправдавайки се с лъжи. Руската атака срещу Украина не е по-различна.